Контрапункт на щастливеца на Алеко Константинов. За българина от началото на 20 век е определението Кръци на Ивайло Христов за живота и субкултурата ни в първата четвърт на 21 век. Според известния български актьор, режисьор и сценарист, надеждата обаче е в младите хора, които имат потенциал да променят системата и схоластичния формализъм на обществото, в което живеем, чрез своята естествена свобода. Възможно ли според вас този филм, името на филма, да донесе определение на кюстендилци като кръци, както на перничани се свързат с Винкела? Не. Още повече, че сега няма да говоря за филма, все пак още го снимаме и е рано да говоря, но в никакъв случай кюстендилци не са кръци. Такъв хубав, чист, запазен град. Аз си спомням като дете, защото майка ми е от Кюстендил и съм прекарал голяма част от детството си тук. И си спомням, като отивах към главната и имаше такъв целият площад, беше в такива много красиво подредени сергии с различни плодове. И някъде още от... Не си спомням тогава, Кино Република ли се казваше там? Имаше Кино Република, да? И оттам още почваше да ухае на свежо, на плодове такива. Няма как Кюстендил да е кърешки град при това изобилие и при тия възможности. Освен известния с бунтарския си нрав, Деян Донков, който влиза в образа на разкрепостена рок-звезда в новия български игрален филм Кръци, в продукцията участват и най-малко статисти от града под Кисарлък. Участват ученици, участват и не само ученици. Ами, това са някои, не си спомням, някои от художничките каза, бе, много интересно, в този град ми се виждат много удохотворени хора. Аз за първи път века идвам тук в града. Ами това мога да кажа, че едни най-красиви и удохотворени лица. Е по-хубаво това, здраве му кажи. Премиерно филмът Кръци ще излезе най-вероятно през месец септември следващата година, тъй като има дълъг монтажен период и постпродукция от учени Ивайло Христов.